Здравейте на всички! В това кратко видео ще ви демонстрираме един от основните модели, които предлагаме от фирма Maxcon. Това е контейнер модел Eco 1 с размери 6 на 2,40, височина външно 245, а вътрешно е 228. Контейнерът се предлага с една входна врата, два прозореца, които са с по едно отваряемо крило, с включена електрическа инсталация, а самата тя включва едно главно L-табло, окабеляването, кабелните канали, ключ и два контакта. Подът на контейнера е метална скара, след това има положени плоскости, които са или строителен шперплат, или фиброциментови плоскости. И контейнера се предлага с входна врата, която е със заключване. Maxcon OD.